Рече Бог да бъде светлина и стана светлина. О, свята и пречудна и велика сила и дивни чудеса! Стана светлина. Рано през пролетта на 1856 година първото шуменско читалище, заедно с читалищата в Свищов и Лом, е сред първостроителите на читалищното дело в българските земи. Последните години на Възраждането. Един град, военна крепост от първостепенно значение на Турската империя, с развити кожарство, абаджийство, железарство, доходоносна търговия и това чудо – читалището. Тогива, като бях видял и посещавал Белградското читалище, отворихме едно казино доста сгодно и високо, с 10 вестника и периодически списания – български, руски, челски, полски, далматински, кроатски, сръбски, френски, немски и прочь. Възрожденската читалищна сграда в сърцето на града респектира със своята осанка, внушава усещане за непреходност и безмълвно величие. Общината дарява мястото, гарантира и заема за строежа. Нито един град наоколо не може да се похвали с такава красива сграда. Иван Молов си спомня. Подчертавам, че Христо Тодоров, рядко културен и издигнат гражданин, изцяло беше обхванат от стремежа да се даде на града един великолепен културен дом. Тази сграда е гордостта на града и струва на Христо Тодорова много труд и неприятности, за които не е получил една дума на признателност. Иван Молов не е съвсем прав. Признателни сме. През 1944 година Христо Тодоров е обявен за почетен член на читалището. И днес го прославяме за той, що е създал. Стотици и хиляди през годините ще свържат съдбите си с читалището като негови членове и ръководители, като участници в многобройните му дейности или просто хора, чието потребности са различни от потребностите на материалния свят.
успехите си съставите на читалището разнасят неговото име в много страни по света. Румъния, Италия, Русия, Гърция, Франция, Молдова, Македония. За нас, шуменци и българите, е повод да открием барелефа на патрона на най-старото в България читалище. Патронului celei mai vechi case de cultură din Bulgaria. Това ми е първата пиеса, официално така, да участвам в Архангел Михаил. Така че и театралната дейност, закваската, дойде от Шумен. Признателен е Петър Слабаков на своето читалище. Признателни са и шуменци за светлината от това огнище на култура и просвета. О, нивга не загива народът, който може закона на живота самин да изкове, сълзите на Голгота в победен химн да сложи.